Заровил съм пръсти дълбоко в пръста. Дълбая си спомен как жигосах страста. Аз името ти срещу крещия и в шепот си кумя ума. Очите изтичат от взиране в теб. Гърбът ми изтръпнал. Група ПИФ прави специален концерт под наслов Невидимо, Невидимо. Събитието отбелязва годишнината от смъртта на фронтмена на бандата Димо Стоянов. Повече за концерта, който ще бъде на 14 януари. Сега ще ни разкаже китариста на групата Иван Велков. Добро утро, казвам. Да кажем малко повече за хората, които ще вземат участие в този концерт. Добро утро. Да, този концерт всъщност е посветен една година от кончината на Димо и той трябваше да се осъществи на 21-ви, точно датата, но по здравословни причини го отложихме, така че всъщност ще бъде сега в петък на 14-ти в София Лайф Клуб, където заедно с Ерисин от група Джереми, с Никеца и... че ми изкочи сега, кой беше още. Но така или иначе, заедно с наши приятели ще изпълним нашите най-известни парчета. И освен този път, където неизменна част от нашите концерти са мултимедията, която много допринася за цялото нещо, тъй като винаги с Димо сме държали да има и театралния момент, и сценография, както и мултимедия. Но този път вкарваме една кукла, Арлекин, която ще присъства през цялото време на концерта, като искаме по този начин да всъщност да пресъздадем неговото присъствие, че той все още е с нас, че продължаваме с него да правим това, което той направи през годините. И заедно от това ще е актьора Димитър Стефанов, той ще води куклата. И се получава много интересно и мисля, че хората да се заслужава да го видят това нещо. Така че наистина заповядайте на 14-ти. Гледаме този клип режисьор Ники Мутевчиев, с който сме говорили в студиото на България сутрин. Той тогава ми направи впечатление, че не говори в минало време за Димо. Точно така. И не само той. Аз за мен все още това нещо е нереално и аз се усещам как все едно съм го забравил. Това нещо някак се не мога да го възприема и всички около мен наистина така се чувстват. Никой не говори за Димо в минало време, а напротив, говори се дори за в бъдеще как ще продължим негови неща да правим. В момента започваме един проект към НФК, който ще по негова музика и ще така, как да кажа, аудио ще визуализираме звуково Малкия принц с част от нашите парчета, които така са доста адекватни към самата история, нали, на Екзюпери. И така че Димо реално той продължава и ние няма как да говорим в минало време за него, при положение, че даже в момента продължаваме неговите дела, така че единствено може да говорим само за бъдеще и за това, което той ни е оставил и продължава да го правим. И т.е. ние продължаваме и след него да продължаваме неговите неща. Събирате едно семейство на ПИФ. Ще бъдат ли там обаче Люба, жена му, децата? Да, разбира се. Ние, значи Люба взима много дейно участие в всички неща, които правим с ПИФ, включително дори и в този проект. Тя е продуцент на проекта за Малкия принц, но не само във всяка една организация. Тя е главна част от нея. Прави ни плакатите за концертите, визиите на дисковете, на обложките. Тя още преди го е правила това нещо, така че ние постоянно се виждаме с нея, с децата на Димо, подкрепяме се, помагаме им. И така, гледаме да се поддържаме и да продължаваме напред. Като Димо всъщност е виновника за това нещо и се, нали, е заслужава. Невидимо, когато кажем невидимо, следва дете. Да. Какво дете беше? Вие се познавате? Колко години се познавате? Вие сте израснали? Ние сме израснали заедно още от Варна, като малки. Димо всъщност се остана дете. Той се остана дете.
дори и на 45-6 години. И може би това всъщност е най-ценното и това направи така, че тази музика да е истинска. Заради това детското и наивното, което никога не го остави Димо. Иначе той като дете си беше така атрактивен. Беше в Щурче, актьор, така, беше доста по-различен, по-разкрепостен, доста привлекателен за жените. И тази артистичност, тя му беше заложена от малък и Щурче, всъщност много допринесе това нещо, да се ушлайфа и да стане актьор и впоследствие дори да влезе в надфис. Въпреки че причината беше да не влизаме в казарма, а не че да... За да избягаме казармата, да избягаме казармата, да. Спомням си едни от вашите първи концерти в студентски град. Тогава за първ път, ако трябва да съм честен, малко се дразних на пив, защото много момичета ги харесах. И викам, Боже, това са такива захаросани хорица. И никога няма да забравя обаче на първото си виждане тази особена магия, която притежаваше той. Като хвана микрофон, нека си приличаше винаги на Дейв Гейн. Приличаше на някой от големите артисти, които, когато пеят, няма нищо друго, освен конкретната песен, освен конкретната фраза. Задавахте ли си сметка тогава тази магия, колко време ще отеква? Не сме се давали, но си давахме сметка, че тая магия става. Защото ние усещахме тая енергия, дори и тогава, в маската. И това винаги се получаваше, защото ние винаги сме гледали да има комуникацията между нас и публиката. Никога това нещо да не прекъсва. Защото това е един кръговрат, който постоянно трябва да се дава. Защото ние реално, чрез нашата музика, просто предаваме на Господ, което е добро и трябва да се върши. Да не сме проводниците. Така че магията винаги е имало и ние сме държали на тая магия. Димо много е държал на сценичното поведение в смисъл за да изрази конкретно какво е искал, той за да допренесе за изразяването на текстовете си, защото той според мен така малко сякаш не е оценен, остана, но той има много силни текстове. Текстове, които всеки човек открива нещо в тях за себе си. Да не говоря, че много песни хора са се харесвали и впоследствие са се оженвали. И именно причината е било примерно конкретно парче. Магията продължава невидимо. 14 януари казваме. Къде е още и в колко часа? Да, в София Лайв Клуб от 21 часа. Заповядайте. Така замислили сме наистина, както винаги с Пив се опитваме, освен концерт, да има и този театрален момент, който винаги не е съпътствал и е бил и част от Димо. Така че заповядайте, очакваме ви, надявам се да ви хареса и да се забавляваме заедно.